Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. 4497 са новите случаи на коронавирус в страната. Положителни са 23% от направените 19424 теста. В болница са 9679 пациенти, от които 752 в интензивни отделения. 203 души са починали, излекуваните са 3112. През изминалото денонощие са поставени 9006 дози ваксини, така общият брой на поставените вече е 445547. Тази или следващата седмица се очаква пикът на третата вълна на коронавируса у нас, а темпът на заразата се забавя според експертите. Все още не е ясно дали извънредните мерки, които бяха въведени до края на месеца, ще бъдат удължени въпреки рекордно високата заболеваемост от COVID-19 у нас. Инфектираните към 28 март са 722 на 100 000 души. Данните са на Здравното министерство. Британският вариант на коронавируса е доказан при 93% от изследваните проби в Центъра по заразни и паразитни болести. Други мутации у нас за момента не са открити. Над 70% от леглата за лечение на COVID са заети. От Здравното министерство твърдят, че към момента нямат сигнали за недостиг на медици в лечебните заведения в страната. Ако държим на тези стойности, това все пак ще е добре, няма да има някаква извънредна вълна, която да постави на колене системата. Въпреки че все още има нарастване, то темпа е значително намален и според мен тази или друга седмица ще достигнем върха на заболеваемостта. В България пристигат 51600 дози от ваксината срещу COVID-19 на Модерна. До края на седмицата трябва и още над 150 000 на AstraZeneca, а през април се очакват у нас да пристигнат приблизително 700 000 дози ваксини срещу коронавируса и първите доставки на ваксината на Johnson & Johnson. Здравният министър Костадин Ангелов и представители на щаба ще дадат брифинг при пристигането на пратката, който може да проследите на живо в ефира ни. Полското правителство въвежда отнес нови ограничения. Всички пристигащи в Полша задължително ще бъдат поставени под карантина. Изключение ще се прави за идващите от зоната на Шенген, но само ако имат негативен тест за COVID. Карантината няма да важи и за студенти и работещите в сферата на транспорта. А в Румъния продължават протестите срещу ограничителните мерки срещу COVID-19. Въпросът раздели и политиците. Междувременно броят на инфекциите расте и в страната беше отбелязан мрачен рекорд на приетите в интензивни отделения. Преминаването през Суетския канал беше възстановено след близо седмица блокада. Корабът Ever Given беше освободен, но десетки плавателни съдове чакат и вероятно нормализирането на трафика ще отнеме поне 3 дни. Имаме капацитет да поберем толкова голям брой кораби. Говорим за почти 420 плавателни съда, които чакат. 113 кораба ще преминат през канала от 20 часа днес, а изоставането ще бъде наваксано в рамките на 3 до 5 дни. И за финал полезна информация за шофьорите. Временно се ограничава движението по пътя между Калофер и Казанлък в участъка Долно Съхране Дунавци. Поради възникнал пожар в близост до пътното платно, движението се осъществява по обходен маршрут през Голямо Дряново. А още проверена информация и новини, разбира се, винаги може да откриете на БНТ News.bg, както и в мобилното ни приложение. Остана да разберем повече и за това какво време ни очаква до края на месеца и началото на следващия, Влади. Добро утро. До края, даже на следващия месец ще разберем само към 6:20 в социалните мрежи. Иначе днес ще бъде с разкъсана облачност, повече облаци в Източна България по Черноморието, където се очаква и да превали дъжд в следобедните часове. Да видим подробностите.